Ай, здравейте на всички следобед. Дано сте си хапнали добре и сте готови отново да слушате интересни лекции. Като следващата, за която си говорим за нещо доста модерно и по-конкретно как то може да бъде по-успешно, а именно Machine Learning. Хайде, аплодирайте за начало Пея Попов. Благодаря ви. Момчета, дойдохме ли от обяд? Значи, почваме с какво искам да ви разкажа днес, защото имам нужда да стартирам с няколко важни уточнения. Ние си говорим за Machine Learning, това, което според мен е важно за успех на един Machine Learning проект. Обаче, гледна точка организационна. Тоест, ако очаквате да чуете как ще се тюнат най-добре хиперпараметрите ви за успеха на вашия проект, не. Моята гледна точка е как да се организират предпоставките за успех на такъв проект, защото това е нещо, което го мисля, живее и работя така или иначе по цял ден и ми е повод да си го кажа. Основната теза е, че Machine Learning проекти са различни от нормалните софтуерни проекти и има различни фактори, които определят успеха им. Затова ще има горе-долу три основни секции. Първата ще кажа кой съм аз и какво правя, какви са основните разлики и какви са най-важните неща, които мен лично ме интересуват и за които аз се грижа, така че да стават нещата. И започваме с представянето кой съм аз. Аз се казвам Пейо, къде работя в OntoText. Избрах да реша, че съм най-малко знаещия човек в обикновено срещи, което всъщност не е оплакане. Аз се хваля с това, защото аз обикновено съм намирам в супер интересни срещи. Моята роля е да съм с клиента, да съм някой, който има първия контакт с клиента, някой, който трябва да разбере какво иска този човек, да може да си говори вътрешно как да станат нещата, да организирам с работата с хората, които зависи проекти да се получават. И по тази причина аз във всяка среща, която се намирам, всъщност научавам страшно много. С плюс това съм и в добрите зали, защото компанията, за която работя, има много яки клиенти и това е причината, която вече мисля, че 7 години съм там. Ако трябва да се хвалим и с това, имаме топ 3 банки са при нас световно, имаме рейтингови агенции, медиите, BBC, Financial Times са ни вътре, имаме хора, които се занимават с много скъпи проблеми, имаме хора, които решават много пари и мога да ви обещая, че на мене ми е супер интересно всеки ден. Така че някои от нещата, които ще говоря, са за такива неща, които сме ги работили, сме ги страдали с истински клиенти. И това всъщност са нещата, които ме движат, защото това е нещо, което аз харесвам, нещо, което си работя с удоволствие. Мисля го и най-вече искам да стане. И когато искам нещо да стане, искам в момента да си споделя върху какво аз мисля, къде се концентрирам, така че да ми стават нещата. И в духа на цялата проява, аз искам да си кажа за какво мисля, за да мога да стартирам някакъв разговор, за да не съм си сам в това начинание. И напълно нормално, ако вие се чувствате, че знаете много повече за която и да от тези компоненти, за които аз ще говоря, това е напълно нормално мое състояние. Моля целта е да започнем разговори, да си кажем кой какво счита и кой какво счита за вярно и за важно. Така, този слайд съдържа всъщност една от основните ми тези, което ще развия тук, е, че за да станат нещата, т.е. за да имаме успешен проект, самия Machine Learning е някаква много-много малка част от усилията, т.е. избора на фреймворк, настройката на този модел, тестването на модела, правенето така, че на модела да работи много по-добре, е 5%, ама щедро, от всичките усилия, които са. Това е с оговорка, че не искаме да направим нещо веднъж и да го пустим и да видим, че работи, а искаме нещо, което работи и носи стойност супер много време. Нещата, които са ми всъщност съвсем важни, е определяне как изглежда успеха, работата с данните и човешката работа. Това са задачите, които отнемат супер много организационно усилие и тук изглежда поне 2/3 от работата, което е горе-долу честно представяне на всичките усилия, които отиват за да се реализира някакъв проект на практика. Ще започна с спецификите на този тип проекти, които са Machine Learning проектите и искам да ги сравня с софтуера, защото всъщност ние сме на софтуерна конференция. Преди малко бяхме на Георги Пенков, който разказа как се прави и как се пише софтуер, докато моят опит е, че колкото повече опитваме да правим неща с Machine Learning или там Artificial Intelligence, толкова повече виждаме как тези неща, ама никак не са като софтуера. И колкото по-близо ги гледаме, толкова повече виждаме, че има разлики, че ама никак не си приличат. И което си води до своите особености, своите нужди.
Какви са ми основните нещата, за които искам да обърна внимание, нали, като фундаментални разлики между машин лърнинг моделите и софтуера? Първо, имат изключително по-кратък цикъл на живот. Един софтуер може да го пуснем и той да работи с години и да си носи, да си върши работата, докато машин лърнинг моделите естествено си експарват и естествено ползата, която идва от тях, си намалява страшно много. Другото нещо, което е, те си по природа вероятностни, и което означава, че отново, дори да тестваме всичко, пак входа ни е тотално неясен, така че изхода ни е нали, отново зависим. Тяхната вероятност на природа ги прави изключително променливи, изключително нуждата от наблюдение, от валидация е нещо, което е присъща за тях. И другата характеристика е, че те са изключително много зависими от данните, които са тренуващите данни, тестовите данни. Това нещо не може да се каже за софтуера. И тези, примерно, това са само няколко от важните особености, просто ги правят напълно различни като компетентности, като процеси, като роли, като познания, които са нужни, за да бъде доставено това нещо успешно. Едно от другите големи разлики е, че докато в приложната архитектура става въпрос за софтуер, основното при машин лърнинг нещата става въпрос за данни, което си е тотално друга култура, тотално различен начин на мислене. И когато говорим за различна култура и за начин на мислене, става на разлика за напълно различни роли, задачи и опити, интуиция, образование. Има тази фраза, която съм избрал да кажа, че обикновено има навика за мислене, че когато някой захваща нещо ново, някой, който примерно характерна софтуерна разработка, го пуснат в машин лърнинг проект, се счита, че това са едни момчета, които имат едно фундаментално образование, тях ще ги пуснеш, те са умни и ще се оправят. Еми, често не се оправят. Много често не се оправят, защото едно да имаш фундаментално образование, второ да имаш познания, които са специфични за задачата, съвсем следващото ниво да имаш опит и най-ценното нещо, което се получава в тези проекти е интуицията. Тоест, когато си решава някаква задача много дълго време, ти почваш да добиваш интуиция и чувство кого е правилно, кое е добре, кое е зле и което всъщност тази интуиция всъщност е най-ценното нещо. Всичките разлики, които са, водят до нуждата от напълно нови роли, които са свързани само с данните. И те са добре познати данни от софтуерния девелопмент, само че свързани с данни. Най-вече мен ми са ми най-интересни продуктовите и архитектните роли, но това са и на анализаторите, на Ops, на така начините Data Scientist, до хората, които се занимават с етика и правните аспекти, които са отново почти паралелна структура, които си имат съвсем собствени грижи, съвсем собствени нужди и притеснения. Отново задачите, които са при машин лърнинг моделите, са сходни, но отново напълно различни, като нужда от умения. Друг проект, т.е. друг проблем е, че огромна част от машин лърнинг проекти не излизат от POC стейджа, т.е. той е етап, който трябва да докаже, че нещото става загодно за определената цел. И скоро гледах и нещо, които бяха страшни, че към тая година с 70% от което е опитано не е излязло от експерименталния етап, което всъщност е и добре и зле, но обяснение и свързано с предишната бележка е, че така или иначе този тип задачи си остават голяма степен академични проекти, които целта е да се реши нещо, което е нетривиалната задача. Това, нали, за всички, които имат за математиците, нали, за тях нетривиалното е секси, за тях това е интересното нещо. И по тази причина целият фокус и всичките усилия отиват да се оптимизират и да се реши задачата максимално добре, докато самата продуктизация е приемана като тривиалната задача, скучната задача. Докато да се пусне нещо в експлоатация, там е ключа, там е най-важното нещо. А и фокусът, нали, този стремеж да се реши задачата и, нали, подхода към академичен проект, го докарва това, че решаването на задачата веднъж е окей, нали, това е създаването на модела е интересното нещо, докато оперирането на модела, поддръжката на модела е нещо, което не се отделя толкова проблем. И това води до това огромния проблем с постоянното състояние на незавършеност. Че нещата са уж е преодолян големия проблем, но те така и никой не може да ги почне да ги ползва, което на мен ми бърка в здравето, защото това са труда и времето на едни хора, които са отишли там и са решили наистина голямата задача, но техният труд не може да бъде да види бял свят, което е фрустриращо, ако е шаблон. И нали, затова моите мисли, усилия и там ми е вниманието, как това, което е направено, да вземе да се ползва, да вземе да работи. Освен това е добър бизнес.
Другото нещо, което е свързано с проблем на този тип проекти, е, че в момента сме в тотален хайп цикъл, където неразбирането на този тип технология, която е сравнително ново да се прилага в продъкшен, и fear of missing out, чувство, че си изпускаме нещо, води до огромни завишени очаквания. Т.е. ако имаме нужда от условия за провал, завишените очаквания са и разминаването с реалността са рецепта за бедствие. И това възприемане на този тип технологии като някаква магия, които ще ни решат проблемите и, нали, очакване, че ще, като ги имплементираме или като ги усвоим или като ги приемем, ще станем някакви свръхчовеци, е нещо, което ни подлага много-много лоша основа обикновено. И управлението на очакванията е голямо задължение или голяма част от задълженията на хората, които трябва да измислят как да стане тази работа, която хората се опитват. По тази, използвайки, значи, тези общи проблеми, които са за машинно-лърнинг проекти, ще обърна внимание на няколко от компонентите. Първият компонент са критериите за успех, нали, които са сравнително, всичките очакват да са ясни, но всеки път, който се опитва да ги дефинира за ясно определена задача, е виждал, че всъщност не са. И ако подходим пак като към формалното, никой не може да реши задача, която не е добре формулирана. Тоест, като не знаеш коя задача решаваш, като не знаеш за какво оптимизираш, ти не знаеш как да решиш тази задача. Един от първите най-важни въпроси е да разберем как изглежда успеха, какво състояние се стремите да постигнете, каква задача се решава, за да мога да мислим как въобще се решава въпросната задача. И тук любимото нещо на всеки бизнес е айде да не видим това точно. Кои са количествено измерените критерии? Защото всички казват бизнес критерии, трябва да се измерим и количествено, имаме ключови показатели. Кои са те? Които има, всеки бизнес има хиляди възможни критерии. Дали са бизнес, дали ще прави пари, дали ще продава продукти, нали, това може да е критерий, колко пари прави. Дали са продуктови, примерно енгейджмента, каквото и да означава енгейджмент, а то не е ясно какво означава енгейджмент, или технически показатели, примерно минимизирането на някаква грешка, като root mean square error или някакви precision recall, хармоничните мерки, са интерфейса, са да опитаме да разберем какво се опитваме да постигнем и кога, как изглежда този успех, да разберем какво се опитва клиента да направи, защото ако някой иска да каже, че иска да е успешен, или това, което е, нали, мантрата за, че всяко дружество трябва да увеличава стойността за своите акционери, което означава, искаш печалба сега, искаш пазарен дял, искаш юзери, искаш какво по дяволите искаш. И тая дефиниция на успех ни вкара в много приключения. За да разберем, първо да знаем коя задача решаваме, как изглежда успеха. И най-важното нещо, дори когато изкараме някакъв KPI, нали, успеем да измислим какво означава успеха, да не забравяме, че разликата между успех и метриката за успех е значима. И още повече има, още по-зле става, защото проклятието, това е много популярен такъв good hard slow. Казва, че когато един показател стане цел, той престава да бъде добър показател. Когато почнем да оптимизираме за нещо, то почва да не става за метрика. Трагичните примери, няма нужда да ходим много в машин лърнинга, за да ги даваме. Примерно, ако си поставим задача за намаляване престъпността, се оказва, че метриката е регистрирани престъпления, т.е. почваме да не регистрираме престъпленията. Ако поставим показател на детска смъртност в определена болница, се оказва, че тая болница не приема деца въобще и ги праща винаги някъде другаде. Тоест имаме хиляди перверзни начини да се бутне някаква статистика. Машината ни помага само да го направим това нещо по-бързо, но човешкият инстинкт е, когато ни кажат, че намерят на нещо, ние да се чудим как да изложим системата, така че да намерят по-добре. И всъщност комбинацията на този закон с нуждата да имаме ясно дефинирана задача, т.е. да имаме ясно дефинирана оптимизационна и друга задача, е нещо, което ни играе постоянно номера. И извода ли, поне за мен, е, че тези неща не могат да бъдат държани постоянно, т.е. константа, което е постоянна борба да разберем всъщност коя задача решаваме. Но и след като веднъж някой път или към момента сме разбрали каква задача решаваме, за какво оптимизираме, почваме да мислим как я решаваме, т.е. какви данни използваме така, че да я решаваме. Почваме да си събираме информацията за променливите, които са нужни да решим тази задача, и влизаме в една страшна
каша за данните, защото всъщност в то настоящото състояние данните решават всичко. Нека да го кажа по-простичко нещо. Софтуерът се превръща в тръби за данни. В момента софтуерната инфраструктура се комодитизира и ако искате позициониране, Google, Amazon, Microsoft, всичките други, иска да се превърнат в всеобщи изравнител, който ви предоставят софтуерна инфраструктура, върху който вие си конкурирате само с данните, които притежавате. И бавно, лека по лека, всичките фреймворци, които са достъпни, целият стек, който е отдолу, всичките имат достъп до него. Вие, ако имате нужда от конкурентно предимство, данните стават точно това конкурентно предимство. А темата за управлението на данните сама по себе си е огромна вселена, което е абсолютно невъзможно дори да покрие като група теми. Но от дясно съм сложил, това е Data Centric Manifesto, една група учени са взели да теоретизират върху темата. И те са казали, че ако разглеждаме данните като ключов асет, какво се случва? И това, което всъщност наблюдаваме в последните години, е точно това. Примерно банките, които се превърнаха в последните 15 години в IT компании, те почват лека по лека да стават data компании. Защо? Защото банката всъщност си пука единствено за числата, които излизат. Те са някакви data crunching машини. И ако целият софтуер, който ходи да им пипа по данните и да ги модифицира и да ги мести от едно място на друго, го организират така, че да е обслужващ на числата, които се смятат, почва да им се получават по-добре архитектурата. Но това, нали, почва да минават от софтуер-центрична архитектура към data-центрик архитектура. Което е друга тема, за която не съм сигурен, че мога да я покрия нито в дълбочина, нито в детайл. Но основната ми мисъл тук е, че трябва да се работи страшно много добре с данни. И като говорим с данни, те си имат огромно количество от теми. И тук са само няколко от темите, които са, нали, голяма част от усилията, за да станат нещата добре. Първо трябва да ги подберем. После трябва да ги придобием, защото мога да не ги нямаме. Нали, да подберем данните, които са ни нужни да решим въпросата задача. Да ги придобием, което не винаги е... Мога да ги събираме от отворени източници, мога да ги купуваме, може да ги... Да, може да ги генерираме и вътрешно, но ние по някакъв начин трябва да ги опознаем и да ги вкарваме в някаква управляема система. След това трябва да ги интегрираме, защото ако имаме или вътрешни данни и купуваме външни, или имаме данни за неща, които се съдържат сходна и подобна информация, трябва да решим масивно обикновено дейта интеграционна задача, която отново не трябва да бъде само решена веднъж, защото тези данни имат свойство да се обновяват. Така че трябва да го решим това нещо да става автоматично, лесно, бързо и пък най-вече качествено, защото ако ние позволим от тези някои от процесите да ни при придобиване или при интеграция да губим качество на данните, и ако качество на данните не е нещо, което не е ключово значимо, нужната от постоянни усилия за контрол на качество, да кажем, че те са относими, пълни, актуални, чисти, пък и лесни за ползване, ни е тотално компрометирана. Така че всъщност искам да маркирам с този слайд, че огромно количество от усилията, за да се докара нещо, което е смислено за машин лърнинг, отиват при една работа с данни. И ако съм го направил кутийката, колкото съм я направил, то е само защото бива да имаме добре дефинирана задача и да знаем кога да спрем овреме. Защото тази част от работа с данните мога да глътне колкото си искаме усилия. И трябва да знаем кога стига, за да може да ударим спирачката наистина на време тук. И това, добрите дефиниции за успех и всъщност добрата дефиниция за стойност ни помага точно на това. Следващото нещо, където са човешките усилия и намесата на човек, това мога да го наречем и human in the loop, защото голямото обещание на machine learning да измести хората да ги направи, но не стават така нещата. И наистина без хора не може. Първото причина е защо? Защото качествената информация, качествените данни са ни нещо, което на нас не е критично да ни излезат добре сметки с machine learning модела. Но всъщност, ако нямаме интеграция на фидбека, ако нямаме, ние губим доверието. Като загубим доверието в продукта, тази магия, която трябва да остави, тая нужда, която трябва да реши въпросния проект, ни издъхваме на секундата. Така че качествените данни са добър технически показател,
Но всъщност това, за което ни гарантира успеха, е доверието в самия продукт. И по тази причина без хора не може. Що не може? Това се вече слизам на малко по-ниско ниво на неща, които са ми интересни, защото, примерно, академичният подход е да се създават златни стандарти, с които се мери колко е добър определения подход. Но от златния стандарт нещо, което на мен ми е по-интересно, е Inter-Annotators Agreement-а. Хората, които създават златния стандарт, им е дадена една и съща инструкция да изпълняват една и съща задача, все едно е прави машина. Дали тези хора въобще се разбират, дали могат да го напълнат те? И скоро имахме такива големи изненади на задача, която се оказа, че хората се разбират на 92%. Двама човека пред един и съща информация, с един и същи инструкции, интерпретират един и същи инструкции по съвсем различен начин, което всъщност 92% не е трагично, но показва, че ако ние се стремим, това ни е златния стандарт, спрямо кой да мерим, задачата е от такъв тип, че тя е трудно автоматизируема. И когато слезем на едно ниво повече, излезем от академичното и представим да мерим как се справим машината срещу златния стандарт, а почнем да мерим как се справя златния стандарт срещу човек, което е тотално интересна бизнес метрика, или как се справят човека срещу машината, което си има също продуктов смисъл, виждаме, че задачата, която сме се захванали, има за какво да се поразмислим. Другото нещо, което е важно за златния стандарт и създаването на всеки тренировъчен корпус, че той инкорпорира байеса или предразсъдъци на хората, които го правят. Такава шега е, че ако някой иска да живее за винаги или иска да си пропагандира мнението най-добре, то бива се създава тренировъчни корпуси. Което, защото машин лърнинга ще усили и ще ускори неговото мнение, неговите предупреждения. Така че това е, мога да е забавно от една гледна точка, но ако искате да решите реален проблем на реални хора, бива да не го забравяте. И отново, цикличната природа на всичките проекти ни води до нуждата от роли, процеси и компетенции, които са за всички тези циклични дейности, като анотиране, коригиране, обновление, наблюдаване и постоянно мерене не само на данните ми, на качество на този модел. Това е нещо, което трябва да става постоянно и да бъде максимално автоматизирано от компетентни хора да го правят, защото обратната връзка, която получаваме от юзери, трябва да се инкорпорира максимално добре и максимално бързо. Така, и всъщност влизаме в последните два етапа, за които аз съзнателно няма да говоря, защото не мога да говоря искрено за тях, значи не мога да говоря как се оптимизира модел. Там не мога, от гледна точка, която аз гледам, не мога да ви дам никакъв смислен инсайт. Нито мога да ви дам особено мъдри съвети, кога машин лърнинг проекта преминава в софтуерен проект, как стават интеграцията и автоматизацията. Но затова имам колеги, които са в залата и които мога да ви насоча, ако искате да си поделят опит. Но не е моята гледна точка. Моята гледна точка, и затова се опитам да свърша и наистина по-рано, е да кажа нещата, които са важни за мен, болките, които са ми важни на мен и моя акцент, като сравнителна гледна точка, за да мога да пуснем диалогичния процес, да науча и аз нещо, да стане дискусия. Тоест нямам желание да ви дам всичките отговори. И за което, да, инфраструктурата, интеграция, автоматизация, тотално пренебрежително съм ги казал по този начин. Там задачата от моя гледна точка е да не се разорим от инфраструктура, защото всичките доставчици на инфраструктура, те правят наистина сложни задачи, ги правят скъпи. И контрол на тези неща, на тези разходи е важно да не се получат нещата, т.е. да получи и смислен търговски. И максимална автоматизация за отново, колкото може повече, за да може да се поддържа тая цикличност и да се поддържа това качество. Тотално неискрено и тотално извън зоната ми компетентност ще бъде да ви дам конкретни съвети за тях. И затова по-скоро предпочитам да ги маркирам и да свърша с бележката, че когато вече ти свърши цялата работа, може да се забавлявате с тюнинг на хиперпараметри, експерименти с алгоритми и другите неща, които вероятно са ви интересни като специалисти в областта, но не и да почваме с тях. Тоест, ако свършим там, че очакваме от някакъв човек да повиши производителността с нереалистично много проценти, защото той някаква магия може да направи, обикновено означава, че ние сме си свършили работа в предишните етапи. И това не е такъв фидбек, който много често получаваме от пазара. И мисля, че предпочитам тук да свърша. Да, с молба за въпроси и за коментари.
добре. Нека наистина го аплодираме. Добре, да видим кои хора биха започнали дискусията. Виждам, че има доброволец. Благодаря за лекцията. До каква степен усилията са насочени за преборване на байесите? В смисъл, знаем, че много лесно може да влязат байеси в дейтата и в самите модели. Каква част от цялото усилие е това? Обикновено това, което е аз като се прояви нещо, че не изглежда добре, това е от клиентската гледна точка, че клиента не счита, че това нещо е истина. И това обикновено разминаване между това, което биха нотирали хората, които са от клиентска страна, и това, което е нотирано на златния стандарт. Това ми е тотално актуален проблем. И се оказва, че хората, които са дали тренировъчния корпус, са си хора, които си нали са първо в съвсем извън контекст от хора, които са в продукта, имат своите убеждения или своето разбиране на света, което според хората, които ползват продукта, тотално се разминават. И това не е съвсем такъв продуктов проблем. Няма нужда да махаме, да вкарваме джендър или други такива, или социални байеси. И дори само това да е, това на нас не е огромен проблем. И сега ще ви какво ще правим. Нямам добър отговор какво правим, но почваме да мислим за това. Така че това ни е грижа, защото клиентите ни казват ми всъщност, те байесите на хората, които са създали тренировъчния корпус, ми те не са вътре са и ние ги виждаме и не сме съгласни с тях. Благодаря. Добре, все още има доста време, така че се радвам, че има още желаещи. Продължение на това, аз ще го дефинирам по друг начин. Байесите, те може да са вкарани от тренировъчния корпус, от самата имплементация, от неправилната нормализация на данни, но ако направим една стъпка назад и го погледнем това от по-глобална страна, гледна точка. Тоест, една фирма произвежда продукт, тренира модел, той почва да върши някаква работа, продава го на други външни организации. Байесите, които са, за съжаление, вложени в този продукт, сега се мултиплицират. Пример, първична обработка на юридически документи. Това машинните алгоритми са много по-добри от хората и се случва така, че вече има компании, които го предлагат това, те са обучили някакви модели, имат някакъв успех. Тези модели имат някакви грешки. Ако преди тези първични документи са били обработвани от хора и те са обработвани от повече от един екип хора, те имат различни гледни точки на това. И когато тези крайен резултат от машин лърнинга или от хората, които са обработили тези първични документи, стигнат до съдиите, те ги приемат за чиста монета, защото до сега те са ги гледали хора. Те хора имат не само обективна, но и субективна гледна точка, имат човешката гледна точка. И те ги приемат за чиста монета или пък там много им се доверяват, за да базират решенията си на това. Ако в тази ситуация една компания е произвела продукт, байеса е вложен в него, има ли вариант да има повече от един коректив, т.е. не само вътрешно в компанията коректив, а външен коректив на резултатите от този машин лърнинг алгоритъм? Това ми е доста условни вероятности има, за да мога да кажа. Тоест, мога да отговоря, че е хубаво да има и трябва да има. И нали, това, което се опитах да кажа нали, точно в управлението на данните и на инфраструктурата за ретрейнинг и за автоматизация, че тя е направена точно да се имплементират максимално бързо и лесно тези корективни, тази обратна връзка, то е Feedback Incorporation, и е хубаво да има, но въпросът на ситуацията е такава, че е доста теоретична, затова не мога да дам ясен отговор. Теоретична не съвсем, защото в крайна сметка това е някаква интелектуална собственост, някаква IP и компанията няма да даде достъп до модела си. Обещавам, че доста компании, ако ще твърдиш, че подобриш модела, ще намерят начин. Това е просто моята гледна точка обаче. Благодаря. Добре, Free Curation. Видим. Добре. Благодаря за лекцията. Ако разделим един проект, който използва Machine Learning, нали имаме една част, която е строго разработката на софтуер, който имаме към 50-60 години опит и горе-долу знаем как става.
машин лърнинга все още някакси много, да не кажа нагласен, ама много креативност има в него. И при мен кой проблем излиза, много трудно се планира. Искаме да получим, ти каза, дефинираме някакъв KPI, искаме да го получим, обаче примерно има 10 различни алгоритъма. Ние нямаме представа първоначално дали ще ползваме невронни мрежи, дали някакви или тия нови там attention или класификатори. И това много създава проблем за естимиране. Факт. Да. От твой опит как се справите ви? Имаме в момента... Това трябва да влезем в механика на проекта, но това, което ние правим в момента, тъй като оперейшена на Machine Learning модела си е по природа, нали, оперейшн. Правим разлика между проекти и операции, нали? Правим тестовиран quality maintenance за project. Защо? Защото ние не знаем, нито ние знаем, нито клиента знае в неговия кейс колко усилия ще трябва да бъде да стане това нещо. И ние го правим на проектна база максимално прозрачно, за да може да не си правим усилията. То накрая сметката излиза, че с толкова усилия стигаме до такъв резултат. След това, като видим с колко усилия стигаме до такъв резултат, почваме си говорим и това добре ли е за теб. И той казва да, не. И каже, когато каже да, къде срещнем някъде, ми казваме, за да го операционализираме това нещо, за да почнем да имаме интерфейс, който е, например, машин лърнинг за качество, трябва да стигнем, нали, толкова усилия трябва да вложим. Но няма начин да вземеш целия риск, защото си тотално прав, че, нали, в един проект може да направиш фикс прайс, софтуерен проект, защото го знаеш колко може. Ти имаш толкова неизвестни тук, че не можеш да го направиш. И затова обикновено с нашия подход, че си подхождаме като проект и гледаме как се движи за някакъв семпъл от време. Да. Не можеш да вземеш всичките рискове от начало и да кажеш, че, освен ако не си смел, или пък имаш нужда от парите. Да. Благодаря. Добре, все още имаме доста време, така че може да го използваме, ако има други желаещи. Добре, вече другия край на залата. Здравей, благодаря за лекцията, много така получителна. Аз съм, да. Здрасти. Аз искам да попитам според теб какви хора трябват и как да ги набавим, защото очевидно всички учим изкуствен интелект, всички учим машин лърнинг, но това не е проблема. Лъбе, човек. Е, такива като тебе ми трябват повече. Това, което аз наблюдавам, нали, затова се опитах да разкажа за фундаменталното образование, което хората като тебе в университета биха дали. По-тотално специфичната компетенция, която е с опит, т.е. излизаме от на Георги Пенков лекцията. И това, което го има за софтуер, не знам колко стабилна супер лекция се получи, това, което го има за софтуер, чисто чиракуване, занаечийското гледане в ръцете и седенето на главата и ученето на занаят, е това го няма за данните. Нали, аз нямам лично отговор, нали, за елементарен въпрос, като изсипвате се един дейтасет. Какви са нещата, които задължително трябва да направиш, за да направиш базово такъв Exploration Data Analysis. Какви неща трябва да сметнеш, зависимо от, разбира се, какъв ти е дейтасет. Което за мен е, трябва да го учите вие някъде в университет, трябва да им го набивате в главите. Но, нали, два пъти един и същи дейтасет, като се дава, нали, хората, нали, тази задача не е някакси решен проблем. Нещо, което е моето лично очакване, е, че тя е решен проблем. И затова има някаква аналогия, която в моята глава не знам колко е оправдана. Че, примерно, дейта, работа с данни е някаква такова като на работа с софтуерма през 90-те години, като много ковбойска. И на мен ми се искат хора, да има хора, с които си решавали тези задачи, нали, примерно невронни мрежи някакви, са решавали 3 години. Защото това е всъщност, което ме интересува в човека, неговата интуиция, как от този тип задачи, която е. Нали, той може да е учил в университета, може да е изкарал 3 курса, може да е правил 2 пъти като проект, но всъщност това, което аз ползвам от него, е точно с цел да мога го естимирам, да кажа кое става, кое не става. И ми трябва неговата интуиция, неговия опит ми трябва. Как ще се докарат тези идеални хора? Ми обикновено клиентите плащат. Или, нали, и тоталния проект на, нали, тоталния и продължаваш проект на инвестиции в себе си и в хората, които работиш. Нямам добър отговор. Това е супер много работа има. Нали, и другото, което е окуражително, поне за мен, в това, че като гледам състоянието на тези процеси, наистина големи организации, не са го измислили другаде по-добре от нас. Тоест, нали, това е борба, която е тотално актуална и тотално навсякъде. Затова, нали, този сектор с работа с данните е толкова хакнат в момента и затова има толкова инвестиции нататък, защото е много скъп проблем.
А не знам, дали отговарям още на въпрос. Да, да отговаряш, аз и за това питах, защото и аз нямам отговор. Не, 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 няма, той става с работа и с усилия и с май с повече говорене. Мен ми е не такъв. Аз съм от страната, която иска и вижда какво няма. Но не затова съм го сложил тук, защото ми е важно. Този тип задачи, този тип хора са ми важни да ги има. И затова, като ги нямаме като компетентност, си отидат много усилия. Защото за уж прости неща, нямаме тулинг, нямаме, нямаме познание как се ползва този тулинг. Или поне като го сравняваме с софтуера, нямаме тулинг, разбира се. Да. Процесите са... Да, няма как. Някои отговори явно ще продължаваме да ги търсим. Да видим дали има още въпроси от хората в залата, тъй като има време. Добре, идеално. Аз не знам дали точно съвсем вътре в темата, но пак е закачен малко за нея, за огромния хайп, който се забелязва в тази посока и дали той не пречи на цялото това. Много хора, които са с идеи и с пари, да видят, така се каже, реалните проблеми и реалния аутпут, който може да се получи. Тъй като гледам, че хайпа е заразил дори уж на пръв поглед сериозни хора, които уж са имунизирани срещу хайп. Така е, че искам поне да... не е блокчейн. Не, това, всичко, което мога да кажа, че поне не е блокчейн. Ами не, обаче хайпа... Хайпа не е по-малък, затова въпрос е, има ли, включва ли в тази... Да, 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 в самото начало имах слайд, който каза, че ми всъщност хайпа е голям проблем, защото има разминанието с очакванията, с реалността ни е нещо, което има нереалистични очаквания. Тоест, смисъл такъв, има ли в вашите така, предложения някакъв IT-хайп компонент? Анти-хайп компонент, който, тъй като журналистите, нали, ако ги чете човек, така е сега изкуственият интелект ще назаграби и някакви им се провиждат вече и роботи, чудеса. Не съм сигурен, че това е в най-добрия търговски интерес. Награбят, убиват да и... Да убивам хайп. Така че... Така ли? Добре, да. Ама все пак, нали, хората реално спори, не ли по-добре да знаят и реалните потребители да знаят какво е това нещо и какво дава и какво... Трябва да се направи просто, да се изчисти някакси този имаме хайп от имаме различни интереси. Не такъв, ако говоря чисто търговски, не съм сигурен, че най-добрият ми търговски интерес. Ако говоря също една по-дългосрочна перспектива, да, напълно на мен ще се чувствам, аз ще се чувствам лично по-комфортно с клиенти, които са зрели и имат разумни очаквания. Тоест, примете това, че търговски интерес е шега. Но наистина зрял клиент, който знае какво иска и знае как да го... Нали, има реални очаквания към технологията, е такъв мечта. И още мечтаем за него. На мен ми искам едно техническо въпрос. Стана ми интересно как при подбора на персонал, какво представлява интервю процеса за ML инженер. Аз не кандидатствам по-скоро как намирате таланти ми. Аз искам. Нали, имаме хора в залата, които го страдат това. На мен това ми е нужно. На мен това е нещо, което отново какво ми е необходимо за успех. Наистина хората, които го страдат, бих ви запознал с тях. Защото знам, че много хора знаят теоретично нещата, ама на практика получава нещо друго. Всъщност, това отново е груб и бърз отговор, но без академията и без солиден научен бекграунд, за никъде сме. И по тая причина значителен брой от хората са доктори по два, по три пъти, че малък доктор, голям доктор, преподават къде ли не. В те ни дават този бекграунд, който ни помага страшно много да правим по-интересни задачи. Не е само търговски. Фирмата, това е едно също прекрасни неща за фирмата, че поддържа значителна част от хората и се ресърч звено. И има възможност за този експеримент без задължение да се получи резултат, който е и освобождаващо ни дава възможност да се постигат интересни резултати, което си е тотален лукс в наше време. И оттам е естествен път да се влиза. По повода с талантите. Преди време, когато университетите не можеха да направят достатъчно програмисти, появи чисто еволюционно телерика академията, която прерасна в софтуни. Data Science Learning Curve е доста стръмен, така, от стръмната страна. После достъпа до дейтасетове, на които можеш да се тренираш нещата, не е ефтин. Има ли някакви усилия по темата бизнеса, да спонсорира университетите или да си направи собствени обучения, където да има data science, където да се предоставят spot instance, ако щеш, нали, нещо, където може да тренираш на модели. Има, но достатъчни ли са? Не са достатъчни.
Това е, никога не е достатъчно. Отчитайки глада, който имаме нужда, колко, какъв скок, колко бързо имаме нужда, никога не е достатъчно това, което е, нали, се прави в момента. Ще ми се да имаш и повече. Здравей, страхотна лекция. Благодаря за което. Така, от твоите разсъждения провокирах мен два типа въпроси. Едното е завършка как машин лърнинг нещата са така на последен етап и доста работа има да се сортнат преди това. Но понеже твоето изложение беше малко и много waterfall, интересно ми е как би изглеждало по-в някакъв agile workflow. И защо знам този въпрос? Защото обикновено напълно съм съгласен с теб, че трябва да си оправим KPI, данни и прочее, но нали, за цялото нещо седи commercial opportunity-то. И реално без да се направят едно-две PLC-та, да, тази тежка машина може изобщо и да не се стартира. Така, затова аз не се опитам да кажа, че докато не си отговорите на този въпрос, няма да си отговаряте никакви други въпроси никога. Mm-hmm. Напълно съм наясно, че клиента иска да види уау нещото. И нали, ако трябваше да го рисувам, бих го нарисувал, нали, ако трябва да сме в проектни диаграми, като swimming lanes, mm-hmm, които си се въртим и влизаме там. Така че по никакъв начин не, никой няма да заостаете, докато не измисли какви са KPI-ти, като ги измислим веднъж, никога няма да се връщаме там. И по тази причина акцента върху автоматизацията и възможност за ретренинг и инкорпорация на обратна връзка е ключова, нали, тази, която аз не мога покрия, нали, технически, защото за да може като го научим нещо да го циклим отново, с идеята да го подобряваме. Окей. Okay. А пък второто ми въпрос ще е свързано върху това, или поне при нас има такива казуси, имаме достъп до данни върху лимитиран период от време, да кажем една или две години. Съответно, обучаваме модели, те са супер, но в един момент нататък повече тези данни не може да ги ползваме за бъдещ ретрейн. Какъв е твой опит с такъв тип казус? Нещо, което да тренирате си модела и данните изчезват. Те данните не изчезват, по-скоро консента изчезва и ние трябва да ги изтрием. Нямам добър, т.е. не съм мислил за такъв use case, не ми цъка нищо веднага в главата. Окей, okay. Да, много благодаря за лекцията. Тук към последното нещо, тая седмица ми попадна, че Supreme Court в щатите е решил, че ако тренираш върху copyright data, може да си тренираш без проблем, дори да няма консент. Примерно Google може ли да тренират върху books, без да изискват разрешение директно от издателите. По отношение на хайпа, аз си мисля, че сме вече горе, щом вестниците и медиите пишат и тръгваме по кривата надолу и ще стигнем и още едно изкачване, но не сме, нали, да дърпаме много нагоре. Ще боли, да. Да, ами да. И всъщност проблема на тази индустрия, според мен, е това, че, нали, точно това е теза, тя е била движена до сега от Data Scientist, които нямат идея как се прави продукт. И в момента всъщност идват софтуерната разработка и проектните менеджери като теб, нали, и те всъщност добавят ноу-хауто и как се продуктализира цялото нещо. Защото ние точно поехме в моята фирма един такъв продукт, който беше писан от един професор, и той беше нещата до никъде. Ние дойдохме к софтуерен разработчик и трябваше да разберем какво става, за какво е машин лърнинг. От друга страна знаем как просто направим end-to-end продукт, който работи в реална среда, а не в идеални условия. Ми, това е... Да, това не знам дали знаеш вица за решението на проблема, но ако е за сферична, идеално сферична кокошка във вакуум. Може би сте го чували, ако ви забавлява. Да, това е всъщност... Огромна част се случат, просто трябват различни типове хора. Data Scientist, разработчици на софтуер и проектни менеджери, за да се случват неща. Добре, времето вече намалява, така че един последен въпрос. Благодаря ви много. Моля? Не трябва, напротив, не част от ролите, които бях описал, това е специализацията за Data Science или Machine Learning в Berkeley. Те са го разделили на три, поне на три потока. Имате, нали, хора, които са scientist, data scientist, класически смисъл, имате data ops, имате legal и ethical.
което, нали, това е за мастерс програма, и после има след това програми за продуктови, има и за архитекти. Нали, натам върви вече, нали, Бъркли е добро място за учене. Това са нещата, които те се опитват да предоставят като образование в пост, нали, програмите си. Което, нали, говори каква е зрелостта на цялата ситуация с данните. Благодаря ви за лекцията, така да кажа. Иска да попитам да кажем, че ние правим нещо, което ще смята неща за в бъдеще, но идва проблема, че примерно от други звена в компанията, нали, нещо се променя и това за тях не е голяма промяна, но е промяна за тези, които смятат нещата. Как горе-долу може, така да кажем, да комуникираме с хората, поне да знаем, че да има някаква индикация в бъдеще, че те като са променили нещо и ние трябва да променим нещо в начина, по който смятаме неща от тези данни, които идват. Това е огромен проблем на точно когато ти имаш data centric, когато нямаш data centric архитектура. Когато, mm-hmm, нали, всеки данни се събира, защото по повод някакво приложение, и хората като решат да сменят приложението или бизнес логиката му, данните по някакъв начин си променят. И затова огромна част от усилията, които са в, нали, отново, банките са ми най-близък пример, те трябва да си каталогизират данните, да видят въобще какви данни имат. Защото се оказва, че имат по 5 от едно и също, че тотално нямат никаква идея в половината колони какво пише, че не е ясно кои дейтасети от кого се ползват. Нали, имаме неща, те са като линии, че провънанс на данните. Това е фундаментално описание, нали, когато мислиш за данните като първостепенен актив на твоята организация, а не софтуерните системи, които, нали, обикновено са операция, нали, това е болезнена промяна на мисленето, става с това. Защото никой не си би бутнал софтуерната система и така, но, нали, ако счита, че данни са подчинени на софтуера, ще си ги пипне тях и, нали, няма да ти каже нищо. Нали, това си е отделен, нали, клон, това е огромна област в Data Governance. Затова обикновено ще, нали, всякакви роли като Chief Information Officer, Chief Data Officer се занимават с точно такъв тип стопанисване на асетите. Добре, получи се хубава дискусия. Ако някой все още има желание да продължи, може да го направи в Speakers Corner, което е точно зад тази зала. Нека аплодираме още веднъж. Благодаря ви много на всички.